Здравейте, YouTube! Аз съм Evil242 и в това видео ще ви покажа как да си направите чест шоп в Minecraft сервер. Така, аз ще игра синглплеер, само за да ви покажа, иначе в другите сервери в момента нямам регистрации, защото си изтедих новата версия. Тоест, нова, седна. Така, в синглплеер, Create New World, World Chest Shop. Как ти да го напишем, не седи. На супер флата, само за да ви покажа. И така. Сега си взимате или... Ако вече сте си направили мястото за шопа. Само да го направя аз. Взимате си честа и табелка. Момент. Този чест е редстоун. Така, чест и табелка. Задължително трябва да има разстояние между честовете, защото няма нищо да стане. Или ако ще е голямо, ако имате много от айтема, който ще продават. Така, например ще продавам диамант и това, злато. Пишете си името първо, ваше от Minecraft. Тук колко от айтема ще продавате, защото нали един стак, например 5 от този стак. Тук пишете колко ще ви струва с bulk пред, задължително. И тук айтема. Може и с ID, обаче айтема... ID-то всъщност е по-добре, ама нищо. Така. Ето, сега тук слагате стака и ако ще имате по-малко, по-малко. И ако извикате приятели да ви пробват шопа, като цъкнат с ляв бутон, вие печелите 100 лева, нали знаете, че в сървъри има мъни. И той взима 5 диаманта, а вие взимате 100. Така, ето. О, така. Name. О, файде, ще го пиша на български, че има някой, които не знаят. Име. Тук бройка. Тук колко. И тук вече item, ID. Защото нали знаете, че на тумели item спише и ID-то или в някои сайтове има. Ето. И тук пишете, ето сега за голда задължително ще кажа. Например 10 голд за 100. Давай. Абе за... Седно, не ми пука. И тук задължително пишете gold ingot. Иначе ще ви излезе ingot. Иначе ще ви излезе gold ore, което е ето това. И не знам дали ще имате от него. И добре, дано да съм ви помогнал и до виждане!